Здравейте, днес ще ви покажа един страхотен сайт sora.com. Влизаме в сайта и натискаме логин. Влизаме с Google акаунта си. След това натискаме в средата и тук ни дава да качим снимка чрез плюса и избираме свои снимки, ако имаме. Аз правя скриншотове, отметките да не забравим също така. Избираме снимката и пишем в какъв стил да ни превърне снимката. А в моя случай в Picard Style 3D анимация, така че натискаме върху Remix и чакаме за отговор. Ще отнеме около минутка и чакаме. И ето го резултата. Прекрасно, както винаги. На ден може да направите 6 снимки. Отгоре трите точки натискате Download и снимката ви се сваля. Ако ви е харесало видеото, може да се абонирате и да хвърлите един лайк. Следващото видео ще е как да ги анимирате, да ги превърнете в видео. Така че довиждане.